Здравейте, хора! Както сте прочели от заглавието, ще правим предизвикателството съм и не съм. И ако ви харесват такива видеа, пишете в коментарите, за да правим още такива видеа. Дени ще ми задава въпросите, моя най-верен приятел. Нека да започваме. И да се абонирате с камбанка. Забравих. И дайте палец нагоре. Започваме с първия въпрос. Никога не съм заспивал в час. И няма да го направя никога повече. Това не съм го правил никога. Честно. Никога не съм ял цяла писа сам. Не съм, защото после ми става тежко на корема и не мога просто да ядам. Мама ми казва, не можеш да ядеш цяла пица сам, но аз не изслушвам и си поръчвам цяла пица. И после не мога да ядам. Никога не съм пял под душ. Пея си, защото банята да ми става по-весела и така ми по-весело под душа. Никога не съм се снимал с известен човек. Снимал съм се с Ева. Тя беше на един рожден ден на момиче Далия се казва. Може да гледате в канала на Ева Тайните на Далия. Гледайте го и се абонирайте и на Ева канала. Никога не съм забравил рожден ден на близък приятел. Не съм, защото винаги си записвам. Никога не съм мамил в игра. Не съм мамил, а това зад мене е братът на Дени и Мишето. Може да ги видите в предишните две видеа. Не съм, сега какъв беше въпросът, че аз го забравих? Никога не съм мамил в игра. Не съм мамил, защото така играта не става честна. Никога не съм се преструвал, че съм болен, за да пропусна нещо. Сега, това не съм го правил, защото, примерно училище, защото училището ми е много интересно и никога не бих се направил на болен. Никога не съм се смял, докато някой плаче. Не съм се смял, защото така на човека, който плаче, му става още по-тъжно. Никога не съм ровил в чужд телефон. Не съм, защото не е хубаво. И ще му помислят за кредит, ще му вкарат в затвора. И от мене чао! И да не забравяйте да се абонирате. Бам!